Вчера сутринта към 8:20 някъде чух крясъци, писъци на куче и видях след това кучето цялото в кръв да тича по улицата. След което слязах долу и разбрах, че всъщност това е кучето на едни хора, които го гледат на двор, на къща с двор, вързано на веригата. От 7 години седи това куче вързано, не е пускано, явно се е изкубнало. Може би се е сбил с домашното куче на човека, който е извършил това нещо, тъй като има свидетели, той ги е разтървал и е казал, че ще се върне, за да го убие, и след 5 минути е дошъл с нож и на улицата пред очите на всички го е извикал и почнал да го ръга с ножа. Значи кучето има 7 прободни рани. Аз го заведах на ветеринар, тъй като собствениците категорично отказаха да се погрижат. Те просто го оставиха да си умре. И всъщност в момента кучето е в операция, тъй като една от раните много кърви и не се знае дали след операцията ще оживее или какво ще се случи с него. Значи има 6 прободни рани в гръдния кош, една във врата. Вчера зашиха някакви съдове кръвоносни, но днеска явно други са се отворили, така че аз нямам представа от тук натам какво ще се случи с него. Познавате ли извършителя? Има свидетели, да, видели са го този човек от квартала, развежда си кучето всяка сутрин по улицата редовно, но никой не знае нито как се казва, нито къде живее. Подадахме сигнал в полицията, дойдоха, казаха, ако го видим, пак да се обадим, но тъй като не се знае нито име, нито адрес, те няма как да го намерят и не знам дали ще има някакво развитие по този въпрос, тъй като за неизвестен извършител не вярвам да направят нещо. Подали сте сигнал в полицията. Знаете ли на какво наказание подлежи извършителя на подобно деяние? Доколкото знам по Закона за защита на животните, до 3 години затвор или 1000 до 5000 лева глоба. На какво отдавате подобен агресивен акт и смятате ли, че такъв човек е заплаха за обществото и за вас? Определено смятам, че е заплаха. Значи кучето, което той извежда, също не е породисто, то е малко дребно беличко, той го извежда на връв без каишка, връвта е около врата на кучето, кучето е ходещ скелет, отявлено не го храни и аз на няколко пъти даже мислех да направя забележка, поне да го храни или да му помогна с храна, но той толкова страшно изглежда този човек, че аз не посмях дори да говоря с него. Те и за това повечето свидетели отказват изобщо да говорят пред камера. Аз всички телевизии, които извиках, никой освен мен не е да говори, защото този човек е страшен. Според тях той сутрин рано в 7, като дойде, може да наръга и тях. Всички са страшно оплашени. Как реагираха органите на реда на сигнала, който подадохте? Те веднага дойдоха, разпитаха всички, писмени обяснения взеха от свидетелите, от мен, от мъжа ми, защото мъжа ми го закара кучето на ветеринар. Сега остана жалба да подаде собственика на кучето, все пак трябва да има жалба от този, който е собственика на кучето. Разпитаха всички магазини, но тъй като магазините отварят от 9, а това се е случило в 8:15, горе-долу от магазините никой нищо не знае. Само тия по-рано продавачката на вестниците, аптеката, само това са хората, които са видяли случката, и след което ми се обадиха пак, оставиха допълнително телефон за връзка с тях. 2 пъти идваха, много сериозно се отнесаха, поне на външен вид, така нещата изглеждаха доста сериозни от тяхна страна. Срещнахте ли подкрепа от асоциации за защита на животните? Да, аз във Фейсбук подробно съм публикувала и снимки, давам през 2-3 часа информация как е кучето. Ако влезете заедно срещу за защита на животните, срещу насилието на животни сайта, ще видите подробно много коментари. Има много хора ми се обадиха вчера, които искат да помогнат финансово, с транспорт, стационар, с приемен дом. Това, което аз ще помоля, ако някой може да се отзове, тъй като не искам да връщам кучето, ако живее там, да му се намери някакъв постоянен дом. За сега трябва да остане в клиника, поне сигурно ще е месец. След това, ако може някой да го приеме, тъй като аз имам 4 кучета, бебе на 5 месеца, повече от това не мога да направя, но е хубаво животинчето да намери някакъв двор с къща, защото той е свикнал навън, едро е кучето. Ако някой има къща с двор, къщичка и може да му даде постоянен дом, да се обади. Във Фейсбук имат телефона, мейла, всяка връзка с мен.